Чакай! Здравейте, днес ще играем с един приятел на Brawl Stars. И после ще му преминам видеото, защото той не знае как. Добре, тук вече е прав. Ще ми премени видеото, но давайте да се заемаме с игрите, а после с видеята. Brawl Stars. Ти ще играеш с мен. Така, чакаме приятелят да влезе. Мамо! Май ще стана добър режисьор. Да, ето го, сега ние ще го поканим, не той нас. Да. Ето, отиваме на тази карта. Него му даваме да ни покани. Аз го поканям. Още да. Що не ми да? И ми не ни дава да играем, така че реди. Искам да те покана. Реди. После ще играем с него, ако ни даде да ни покани. Той си изпусна телефона, започна да плаче. Сега започваме стабилно. Ще се бием хора с най-силния Франк. Но първо трябва да победим тези маняци. Това е първия маняк. Прас. Маняк 2 е тук. Нашия маняк плаче. Опа, маняк 3. Победихме първия раунд. Маняка ни все още плаче и не спира. Не бе! Ти са какво правиш? Дори, айде! Смотри! За тебе си губиш купи, губиш всичко, стигнал и после ако си решиш да се изчезнеш, с короната! мяш си скъпата корона. Айде готово! Не ти! Да. Ти ме караш. Аз без искам да вляза в игра. И защото ми бутна ръцете, от ръцете. Това на кой? На кой се беше балони? На кой са балоните? На кой са балоните? Питам на кой са животите?
се прибира, защото се нацапа. Това